Двама атлети от региона са включени в националния отбор на България за предстоящото европейско първенство за младежи и девойки до 23 години. Сред избраниците са Пламен Петков от Враца, който в момента се състезава за столичния класа, и Иво Балабанов от Мездринския клуб Атлет. Петков ще се бори за медал в тройния скок. Синът на шампиона в скок на дължина е 20 в европейската ранглиста за тази възрастова група. Възпитаникът на Йоло Николов Иво Балабанов ще стартира в короната си дисциплина 3000 метра стипъл чейс, където актуален шампион е Митко Ценов, също от Атлет Мездра. Останалите национали са Живко Стоянов, който ще бяга на 400 метра, Николай Николов на 400 метра с препятствие, Даниел Анков в скока на дължина, както и девойките Диляна Минкина в бягането на 1500 метра и Ренета Петкова в мятането на диск. Шампионатът на Стария континент по лека атлетика за младежи и девойки до 23 години ще се проведе от 13 до 16 юли в полския град Битгощ.